114. Честито сте, кога сама сърцето ми решението живота си да посветя на Бога спаса моего. Oh.
Necesitamos,
501. Ty, aby to v ľubovta svoja,
Namo Christe, ti nisi ogonei pokoj, reposti zaštita spase moj, ti blaženstvo večno na nebe, aleluja, sličko v tebe imamo Christe, ti всичко в Тебе имамо, Христе. Слушам зова на Исус. Слушам зова на Исуса. Слушам зова на Исуса. Слушам зова на Исуса. Дигни кръста свой и следвай ме. Слушам зова на Исуса. Дигни кръста свой и следвай ме. Аз ще ида след Исуса. А Савел пишеше още заплахи и убийства срещу учениците на Господа, дойде при първосвещеника. Да измоли от него писма за Дамас до синагогите, защото които намери да следват това учение, мъже и жени, вързани, да ги доведе в Йерусалим. Но когато той беше на път, и наближаваше до Дамас и изведнъж го огря светлина от небето.
И като падна на земята, чу глас, който му думаше: Савле, Савле, що ме гониш? А той отговори: Кой си ти, Господине? Господ каза: Аз съм Исус, когото ти гониш. Мъчно е за тебе да риташ против паражен. Той разтреперан и ужасен проговори: Господи, какво искаш да направя? А Господ му рече: Стари и влез в града и ще ти се каже какво трябва да правиш. А човеци, които вървяха с него, стояха цепенени, като чуваха глас, пак никого не виждаха. Ставил стана от земята и макар да бяха очите му отворени, никого не виждаше и водейки го за ръка, заведоха го в дома. И три дни не виждаше и нито яде, нито пи. А в Дамаск имаше един ученик на име Анания, комуто във видение Господ каза: Анания? Той отговори: Ето ме, Господи. А Господ му рече: Стани, та иди на улицата, която се нарича Права, и подири в Юдината къща един тарсянин на име Савел. Ето той се моли. И видя във видение меж на име Анания влязъл и възложил ръка върху него, за да прогледа. Анания говори: Господи, слушал съм от мнозина за този човек, колко зло е сторил на твоите светии в Йерусалим. Той тук има власт от първосвещениците да върже всички, които призовават твоето име. Но Господ му каза: Иди, защото той ми е избран съд, за да понесе името ми пред народи, царе и синове Израили. И аз ще му покажа колко трябва той да пострада за мое име. Анани отиде и влезе в къщата и като възложи върху му ръце, рече: Брате Павле, Савле, Господ Исус, който ти се яви по пътя, по който дохождаш и ти, ме прати, за да прогледаш и да се изпълниш с Дух Свети. И изведнъж всякак люспи паднаха от очите му и той веднага прогледа и като стана, кръсти се. И като прие храна, подкрепи се. И преседя Савел няколко дни с учениците в дома. И веднага начена да проповядва в синагогите за Исуса, че Той е Син Божий. И всички, които слушаха, се чудеха и думаха: Не е ли Той, който гонеше в Йерусалим призоваващите това име? И тук за това е дошъл, за да ги заведе вързани при първосвещениците. А Савел се усилваше все повече и смущаваше юдеите, които живееха в Дамаск, доказвайки, че този е Христос. След като се минаха доста дни, юдеите се наговориха да го убият, но Савел узна за този им заговор. Те пък ден и нощ пазеха портите, за да го убият. Ало учениците взеха го нощя, туриха го в кошница и спуснаха го по стената. И като пристигна в Йерусалим, Савел залягаше да се присъедини към учениците, ала всички се боеха от него, понеже не вярваха, че той е ученик. Но Варнава, като го взе, отведе го при апостолите и разказа им как той видял по пътя Господа и че му говорил Господ, и как той в Дамас открито проповядвал в името на Исуса.
И пребъдваше с тях, като излизаше и влизаше в Йерусалим и проповядваше открито в името на Господа Исуса. Говореше той също и се препираше с елинистите и те се опитваха да го убият. Като узнаха братята за това, отведоха го в Кесаре и го препратиха в Тарс. А църквата по цяла Юдея, Галилея и Самария бяха в мир. Църквите бяха в мир, назидавайки се и ходеха в страх Господен и с утехата на Светия Дух умножаваха се. Случи се, че Петър обхожда и всички влезе и при светиите, които живееха в Лида. Там намери един човек на име Еней, който от 8 години лежеше на постела разслабен. Случи се, че Петър, обхождайки се, и Петър му каза: Ене, Исус Христос те изцерява. Стани и си вземи постелчата, и той веднага стана. До тук, тук за Петър ще говорим. Но сега да говорим за Савел, който стана Павел. Тук искам това да ви кажа, че сега има много хора от целия свят, които са се разтичали да проповядват Евангелието, без обаче Господ да ги е призвал. И говорят понякога небивалици. Неща, които Господ не им е казал да говорят, те говорят. И затова ви казвам, внимавайте къде тичате и къде отивате, защото много често от любопитство ще попаднете при някои лъже учители, лъже пророци, лъже пастири и ще се заблудите и ще се объркате и живота ви ще се обърка, така ще се чудите какво да правите. Ние вече говорихме за Симон и за апостол Петър, че много хора смайват хората с чудесиите си и с неща, които им правят впечатление на хората. Обаче не се знае тия хора дали са в истината. И затова казвам и на тия, които желаят, много желаят да се изявяват, да поискат Господ да ги употребява. Защото с тия изявявания може да станат лъжепророци, лъжеучители и знаеме къде е пътя на лъже. И ние виждаме тук кои Господ избира, които Той си иска. Един гонител на църквата, Бог го избра да му бъде служител. Той видя в него едно качество, ревност. Ревност, обаче крива ревност, която не знаеше, че по този начин не служи на Бога, а служи на духа на Антихриста. Такава крива ревност може да има и във всеки един от нас. Ние си мислиме, че служиме на Бога, а в действителност служиме на Антихриста. Когато от много голема любов към нашата деноминация, баптисти, методисти, не знам какви, почваме да хулиме другите, да ги отвърляме, да считаме, че сме само ние, че нашия устав е най-правилният, а в действителност да служиме на врага, на духа на Антихриста, който или на лъже пророка, който се старае да разделя, да настройва християните или други да се мразят, а знаеме какво означава, който мрази брат си е човековият. И така, Савел беше тръгнал да връзва християните и да ги предава на правосвещениците в Йерусалим, някои да ги убиват, други да ги мъчат. И си мислиш, че върши Божията воля. Така и ние може да си въобразяваме понекога, че върши Божията воля. Но малко да, преди да влезне в Дамас, пред Дамас, той видя една светлина, която го огря,
и чу Божия глас. Сабле, сабле, що ме гониш? Кой си ти, Господине? Исуса, когато ти гониш. Мъчно ти е да риташ срещу ръжен. Тръгнал е да рита срещу ръжен. Тук искам да кажа на всички магиосници, окултисти, антихристи, че те точно това вършат. И рано или късно ще им се случи да се изпарат от ръжен. Защото обикалят църквите, вършат безобразие, кълнат, хвърлят буклуци пред вратите на християните, стараят се да и те не знаят какво правят. Господ да ги смъмре. И ето как Святия Дух работи. Имаше един благочестив християнин в Дамас, Анания, и той чу Божия глас да стане и да отиде на улица Права и да положи ръце за изцелението на Савел. Защото в същият момент Савел се молеше и имаше откровение, че ще дойде един човек на име Анани и да положи ръце върху него и той ще прогледа. Така работи Господ. И единият и другият имат откровение за това, че за тая среща. И за това не стават недоразумения, както, например, често се случват разни недоразумения. Некой идва и казва, имам откровение от Бога, нали, че ти трябва да направиш това и това. И се чуди, що аз не искам да го чуя и не искам да го послушам, защото аз трябва също да имам такова откровение. Защото представете си, че всеки антихрист пристига, имам откровение от Бога, имам откровение от Бога. Тие откровения трябва да са точни, да се проверят и вижте как реагира Анани. Той не бърза да отиде веднага, как Господи, чувал съм за този човек, че пък гостина църквата и е дошъл тук в Дамас, за да връзва християните и ги предава на първосвещениците в Йерусалим. Иди, защото той ми е избран със съд и аз ще му покажа колко много има да пострада той, защо има заради името Христово. И той още от Дамаск започва да бъде преследван, за да бъде убит от юдеите, но знаем, че те направиха. Чуваме тук, нали? Кост пуснаха го през стените и така го избавиха. И когато отиде при елинистите да пропяде, и те решиха да го убият. Ако истинското благовестие го проповядване, ще има съпротива. Ще има омраза срещу нас, ще има негодование. Защото истинското благовестие изобличава света за грях. Запомнете го това. Истинското благовестие ни казва, не се притеснявайте, не бойте се, изкачвайте, рипайте, Господ ви обича, Бог е любов. Нямате проблем, каквито и грехове да се сторили, Бог е любов, не се притеснявайте. И естествено е, че такива проповедници ще имат много привърженици, ще тичат при тях, но много от тях ще бъдат излагани и измамени. Ще измамят себе си, защото не са се покаяли. Амин. Защото първата дума на Йоан Кръстител беше покайте се, на Исус покайте се, на апостол Петър покайте се. И истинският проповедник и благовестител на Божието Слово ще бъде покайте се, народе покай се, български народе покай се. Не се бойте, в България ще има страшно големо съживление и всички българи ще повярват, нито един българин в пада, няма да стане.
Няма да стане, не ги слушайте, няма да стане. Народа не се кае. Народа не иска да се покае. Малко са хората, които искрено се каят. Но слава на Бога, че пак има и такива, които се каят. Благодаря на Бога, в събота дойдоха две сестри, не знам дали са тука. Те може би не знаят, че събираме тука за първ път. И едната пита, какво да направим, за да се покаем? Чувате ли? Какво да направим, за да се покаем? Благодарим и на Бога, че на два пъти и дойдоха и първи, втори път дойдоха нови хора, които се представяха и каза, за първ път идваме. Нали, какво да направим, да се покаем? Ами, какво трябва да направим, за да се покаем? Изповед. Това проповядаше и Савел, който стана Павел. Покайте се и отвърнете се от всичките си лоши пътища и грехове. Изповядайте греховете си, оставете греховете си. Молете се Бог да ви прости греховете и затова го казвам за някои, които може би тук между нас за първ път идват и не знаят, че трябва да се покаят. Исус, Господ Исус казва какво трябва да направим. Влез в скришната си стайчка. И там, на тайна, никой да не те вижда. И да не се представяш пред никого колко си смирен и колко си велик. И започни да се молиш Бог да ти прости греховете, като започнеш да си спомняш от детските години. Какви пакости си правил, какви грехове си вършил. И тогава Господ ще ти прати ангела си, за да ти напомни какво си правил. Да ти напомни колко работи си правил. И по-натам и по-натам, когато си по-голям, по-възрастен, какви си ги дробил, какви си правил, какво си лъгал, къде си откраднал, кого си измамил, кого си съвлазнил. И тогава, като изповядаш така пред Бога всичките си грехове, неправди и беззакония, помоли се и кажи, Господи, и това, което мисля, че не е грах, а в Твоите очи е грах, моля Те да ми простиш. И ако изповедта ти е искрена, ще усетиш, че Бог те докосва. Ще го усетиш. Има начин да не усетиш, че Бог те докосва, защото в теб ще дойде радост. Ще дойде радост, Бог ти прощава греховете, очиства те от греховете, но покаянието изисква и още нещо. Да оставиш греховете. Да оставиш това, което си вършила или вършил. Да спреш. Защото ако продължиш, не си се покаял. Помолил си се, но отново продължаваш. И вие знаете, много често брат Христо го цитираше този стих от летописите. Ако людите, които се наричат с моето име, първо се смират и започнат да се молят, да призовават името ми. И има още една точка. И се върнат от лошите си пътища и оставят лошите си пътища. Тогава ще простя греховете. Тогава, когато се върнат от лошите си пъти. Защото аз познавам такива хора, които като му кажа, покай се, о, аз колко пъти съм се каял. Колко пъти съм се каял и въпреки това няма никакъв резултат. А остави ли греха? Не мога да го оставя. Не си се покаял. Не си се покаял. Твоето покаяние е фалшиво, лицемерно. Истинското покаяние означава да оставиш греха. Да го оставиш и да не се занимаваш повече с греха. Покайте се. И така,
Искам да запомните това, че проповядвате ли чистото Евангелие, ще реагират срещу вас. Ще реагират, ще ви мразят, ще ви одумват. Но не трябва да им се обръща внимание. А защо пък Савел трябваше да пострада заради името Христово? Еми защото той първо одобри убийството на дякон Стефан. Освен това, влачеше християни и ги закарваше при първосвещениците. И тия християни някои са били бити, а някои са били и убити. И той е съучастник в това, в тия престъпления. Ама той нали стана апостол, нали стана християни? Стана, така е, стана, обаче греха и наказанието си следват. И затова не се заблуждавайте, когато ви казват, няма проблеми, който и да си правил, баща ти може да е бил убиец, ти нямаш проблеми, щом се обърна, скача и радвай се и пей. Има неща, които Господ ги изисква, всяка капка кръв паднала на земята, вика към Бога за отмъщение. И за да бъдем очистени от тая капка кръв, трябва да се каем и да викаме. Не одобрявам тая постъпка. Носа се от тая постъпка. Не одобрявам постъпката на баща ми. Не одобрявам делата на дядо ми. Освободи ме от наследствена обремененост. И тогава нещата се променят. Защото, така казва, много хора ми цитират, на мене ми срещат. Сега вече не ми срещат, ама по-рано ми срещаха по трамвайте. Абе, ти какви ги проповядваш там, бе? Нема никаква наследствена обремененост. Пише Езекиил. Син няма да отговаря за делата на баща си и баща няма да отговаря за делата на сина си. Обаче то пише кога? Кога няма да отговаря? А те това са го вземали този стих и се препират и се карат с мене, няма наследствено време. Ма точно там в Езекиил пише кога? Когато сина види престъпленията на баща си и не ги одобрява и не ги повтаря, тогава той няма да отговаря за делата на баща си. Той ги види, осъди ги, не ги одобрява, не ги повтаря, тогава няма да отговаря. Но ако ги одобрява, ще отговаря. Защо? Защото има Божие Слово. Аз съм Бог, всемогъщ. Много милостив и много жалостив. Благославям до хилядно поколение на човеците, които ме почитат и които изпълняват моите заповеди. Но наказвам до трето и четвърто поколение синовете и дъщерите на ония, които ме мразят. Той няма да си отстъпи от Словото си. Ама това е Стария Завет. Стария, обаче и в Новия го има. Новия го има. Напиши до църквата в Тиатир. До църквата в Тиатир. Имам нещо против теб. За това, че търпиш жената Изавел, която се прави на пророчица и учи людите ми да блудстват и да ядат и да лъжертвено. Дадох и време да се покая, но тя не се покая. Ето нея хвърлям на постелка, а чадата й ще поразя със смърт. Ето го Новия Завет. Какво са виновни чадата на Изавел? Ама са деца на магьосница и на лъжепророчица. И какво трябва да направят тия деца, за да не бъдат поразени? Отричаме се от делата на майка ни. Не я одобряваме. Тия дела не ги одобряваме. Ама тия нейни чада тичат по блудство, тичат по идолопоклонство, кланят се на тоя, на оня. И сега, извинявам се, че се отклонявам от тази въпрос за тия паметници, които ги събарят тук, нали,
с нощници, да мразя издигане на паметници. Така казва Господ. Не си правете паметници, не издигайте паметници. Защото ги мрази. Господ мрази всеки паметници. Е, там някой си е направил паметник на гробищата, на обича дедо си, баща си и така нататък. Такива паметници, не става въпрос за такива паметници, а паметници, където народът да ходи и да се клане там и да величае този или онзи. И така Савел беше присъединен към църквата, Анани отиде, посрещна го, положи ръце, Савел го прие, положи ръце, кръсти се и се присъедини към Христовата църква и стана избрания 13-ти, т.е. 12-ти апостол от Господ Исус Христос, макар че апостолите бяха вече избрали 12-тия и той стана 13-тия апостол. И тук следващия път ще говорим за изцелението на Лидия и за апостол Петър в същата глава се описва. И от нас какъв извод трябва да направим, че дори такива хора, които са преследват християните, Бог може да ги избере и да ги направи негови служители. Аз имах един сън за майор Николов от Държавна сигурност, който преследваше християните, който и мен ме заплашваше, че ми е приготвил 7 години затвор за това, че количевите брати са в затвора, когато го попитах защо са там, защото развият трескава религиозна пропаганда. Но има нещо, което той каза пред мен, когато беха му наредили да забранат събранията, молитвените събрания във Първа евангелска църква. Ние нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да оздравяват, макар че ние не вярваме, че от вашите молитви болните оздравяват. Но нямаме нищо против болните да оздравяват, вие да се молите. Но вашите братя, пастири, са поискали от Комитета по вероизповедание да ви забраним вашето събрание. И аз тогава им казах, знаеме кои са тия наши пастири и Бойчо Асенов и си казваше главния вербовчик. Кои са? Ами викам, това са 50-те пастири. Те са поискали от Комитета по вероизповедание да ни забранат нашите събрания. Тогава събирахме в Конгрешанската църква. И той настъргна така над мен. Откъде знаеш? Ало! Ами от него сънувах тая нощ, че извикаха господин Цветков в канцеларията на 50-та църква и му казаха, ще забраните събранието на Петър Велев и на Димитър Куличев. Наши пасоми, нашите брати и сестри отиват на техните събрани и те ги заблуждават. Оттам. И сега, няма да се очуда, ако утре той, Румен Николов, го приведе Господ и му каже, до сега служише против църквата, а сега искам да почнеш да служиш на мен. И затова трябва да сме внимателни и, както казва Господ, да се молиме за враговете си. Да се молиме за Бончо Асенов, за Румен Николов, Господ да ги обърне
Макар че Бончо Осенов пише в една статия, се, там го питат, не те ли е страх, че ще отидеш в ада? Говорила е с някаква монахина и той се опитвал да я завербува, а тя му отговорила, какво? Да служа на държавна сигурност? Та това е все едно да служа на дявола. И той каза, как може тя да нарича държавната сигурност, която се грижи за сигурността на държавата, да я нарича дявол? И тя не е дявол, ама тая държавна сигурност, защо не се грижи за сигурността на държавата, а се грижи как да съсипа църквата и как да вербува информатори и доноси. Но ето такива хора и тогава задават му този въпрос, а той казва, една монахина ми каза, че аз ще бъда в небето. Аз ще бъда в небето. И казвам, що му е казала монахината, може и така да стане, да го привлече Господ, да го направи християнин и него, и двамата, защото ги сънува, че двамата лежат болни, Бог да ги цари и да ги направи християни. Ако църквата се моли за тях, да не пакостят на църквата, а да помагат. И аз съм сигурен, че апостол Павел са се молили християните в Йерусалим и тия, които, са ги които той ги е преследвал и са постъпвали така, както Исус е казал. Молете се за враговете си. Молете се за враговете си. Ами толкова по този въпрос, ако имате въпроси по обръщането на апостол на Савел в апостол Павел, ние и на там следващата глава, не следващата, по-натам, следващата апостол Петър, тук виждаме, че започва с това свидетелство за апостол Петър за Еней и царяването на Еней. Той ще отиде в дома на Корнилий и отново ще видиме ангел, ние говорихме онзи ден за хората, които не признават, че има ангели. И знаеме, че ангел Господен се яви на Корнили и вярваме, че има ангели, независимо от това, че ние не ги виждаме. И лично аз вярвам, че тук, на това събрание, има ангел Господен, който присъства. И затова трябва аз да внимавам, Панчо да внимава и друг, който говори разни видения и откровения, да внимава, защото всичко се записва. Амин. Всичко се записва, ангел записва. И ако аз ви проповядвам някоя лъжа и ви настройвам срещу някой, утре Господ ще ме обвини и ще каже какво, какво си говорил там, защо си заблуждал хората. Затова да внимаваме пред кого стоим. Дали? Така е записано пред над амбона в синагогата. Внимавай пред кого стоиш. Или помни пред кого стоиш. И равина, когато застане на амбона, да чете там. Внимавай пред кого стоиш. И така стоим пред нашия Господ и Спасител, да му благодариме, че ни е привлекал, че сме го намерили, че е умрял за нас. Сега ще се молиме за нуждите на Божия народ. Молете се и за мене, нещо ми е тегна. Той е крак, то си е Божий от годините, но може да не от годините. Имате ли въпрос към прочетеното слово? Към и други въпроси. Живи здрави сте. А? Живи здрави сте. Сега, сигурно не знам дали ви каза брат Тодор, утре ще има също събрание в
многото място. Не знаем дали трета зала или... 300. На третия етаж или на петия етаж, зависи от това колко хора ще дойдат. Ако дойдат малко хора, естествено, че е по-добре да сме в тая малка зала. Но ако дойдат повече хора, виждаме, че ето аз ви казвам, че и на първото ни събрание, и на второто ни събрание дойдоха нови хора. Поради това, че брат Иво е качил на снимката и мястото, къде се намира, и хора, които искат да идват при нас, започнаха да идват. Добре са дошли. Добре са дошли, но едно нещо ще ги моля, да не носят фалшиви учения. Да слушат. Ако им харесва, да останат при нас. Ако не им харесва, да отидат там, където им харесва, но да търсят църква, в която се проповядва чистото и пълно Христово Евангелие, без примеси, без различни примеси. Или без отвърляне на цели глави от Библията или цели учения техни, каквото разбрахме на брат Петър Чакъров, нали, разбрахте, някои може да не са разбрали, че той е нагълтал това учение за предопределението и той е предопределен да бъде болен, да бъде парализиран и не го интересува нищо и не иска да слуша никой. Вижте, той човек идваше между нас, кротичък, смирен, молихме си. И като закъса, това учение му допадна. Всеки човек е предопределен, един да бъде спасен, друг да бъде в ада, не ме интересува и край. И такива учения, ако някой носи това учение на предопределението, моля, да го носи на друго место. Ние не приемаме това учение на Калвин. Ние вярваме, че всеки човек, колкото и грешен да е, преди да е повярвал в Исус, Бог го кани да се покаи да бъде спасен. Защото ако има предопределение, защо трябваше да идва Господ Исус, защо трябваше да го бият, да го плюят, да го унижават, защо трябваше да умира, ако можеше, така, ако това учение беше така, вярно, нали? Верно е, Господ говори по това въпрос, че Бог предузна, Бог знае за всяко дете, което се ражда, какво ще излезе от него. Той знае предварително, защото той е везде и също. Той не е казал, аз избирам 10 000 броя, правя ги християни, другите за Бокут. Нема такова нещо. Ето виждате, че той е гонител, наистина Бог го обърна. И го върна и го направи апостол, великият апостол Павел. Така е за всеки един грешен. Колкото и грешен, да е, колкото и да е мъртен и грешен, ако се покая, Господ е готов да му прости греховете и да го изцели. Ами добре, да се изправим и да се молим. Да се помолим за сърцето на страх. Да, се да. То си първи ден. Брат Сашо, Горна Оряховица, поздравя. Да се помолим за сина, много зле на страх Иче. За синето, на страх Иче. О, той няколко пъти имаше преди два. Сега е много зле. Дробовете му се пълнат с вода. Да, много е зле. Много добър човек. Той яко в 50-то църква милички е на Питие. Давал ни е на нас и подарявал Евангелие, Библии. Господ да се измили на него. Амин. И за Мартин и много поздрав имаш от Страфичи и за Венция се моли. И за Венция твоя да не страхува. Да, и за мене. Да се помолим за работа и финанси на семейството Миланови и Божие благословение.
Кое е семейството Миланови? Пичето ви? Те са Миланови. Не, не, моето. Бойке? Не, не, моето семейство е Миланови. Да, други са. Да. А, други. Миланови. Може ли да се помоли се за гърба ми? Бе, много ме боли гърба ми. Гръбначе е стопли гърдите ми. Може би просудата ли е? Какво рация дала, не знам. Много ме боли гръбначе е стопли гърдите. За Ивана Гарбай. За Иванка, защото обещавам на два пъти. Тя имаше преди бури на Ливада, а на Борис, той беше пастир в Божията църква, Борис от Лозен, мъжа има почина. И тя сега много и се иска да идва тук, ама много и се иска, обаче си прави операция на сърцето и с много високо кръвно дига, много високо 200 кръвно и не изпада от нищо и очите й са увредени. А много иска да идва тук. Като се помоли, ме аз ти обещам. Иванка. Иванка. И ще се молим. Добре. И за... Абе, тук Антуанет не голи ли нех тук? Да? Или така ми се стори? Така ми се стори, че е дошъл. Добре, се молим за Антуанет, за Иво, за всички тия проблеми и нужди. Господи, заставаме пред Тебе с нашите проблеми, с нашите нужди. Амин. Погледни милостиво към нас. Дошли сме да Ти се поклоним и с дух и с истина. Амин. Господи, помагай ни да стоим твърдо в чистото и пълно Твое учение, Христово Евангелие, без примеси, без отмахване на отделни неща, за които Ти казваш, че всяка Твоя дума има значение. И затова Те молиме, Господи, бъди милостив към нас и помогни ни да опазим чистотата и пълнотата на Твоето Христово Евангелие. Помогни ни, Господи, и в домовете ни Твоето Евангелие да господарува. Помогни ни, Господи, да се чете Твоето Евангелие, да се чете Словото Божие. Помогни, Господи, и на това семейство Миланови имат нужда от финанси и смили се на тях, смили се и за работа да си намерят работа. Аз вярвам, че има достатъчно най-различна работа в град София, но не всяка работа е за всеки човек. Но припомня ми се това, че академик Сендов е работил като чистач в чистотата на София и е станал академик, така че няма срамна работа на тия хора. Помогни им да си намерят работа, за да си изкарват прехраната, защото така Ти си казал, Души Святи, чрез апостолите, който не желая да работи, не трябва да иска да яде. А те искат да работят и затова Те молим и Те им намериш подходяща работа. И за всички други, които търсят работа, помогни им, Господи, да си намерят работа, да си изкарват прехраната и честно и почтено да живеят. Молим и Те, Господи, за дома на Страфикия, за брат Симеон. Господи, мили се за Тимето Божие. Молиме Те за Той наш брат, кротък, смирен брат, но сега е много зле. Белият му дроб се пълни с вода, молиме Те и цери белия дроб на Симон. Господи, помилвай го, каквото Ти е съгрешил. Смири се над него и помилвай го, ако се е отклонявал от Божието Слово. Прости му, Господи. Смири се и за Фикия. Нейните крака са отекли, Господи, помилвай я, има може би проблеми с бъбреците ли сърцето, Ти знаеш. Също и за техния син Мартин, Господи. Молиме Те, Господи, съгрешили са, като ли са ги кръстили тия деца и така са ги лишили от ангелите Божии да ги пазят и да им помагат. Молиме Те, помилвай този дом. Молиме Те за сестра Райна и за нейния син Венци. Освободи го от този дух на приспиване. Освободи го от духа на заспиване, да не заспи, защото работи като шофьор, Господи, и да не катастрофира.
Мили се на сестра Лили, Господи, и цели Лили помилвая, и цели, цели гърбай, да спрят болките в гърбай. Не знаем и причината, може би и дископатия, не знаем и ти знаеш, но те молиме, ако е от гръбнака, намести, Господи, прешлените, дисковете и гръбнака да бъде освободен и тя да бъде изцелена. Моля те, Господи, и за мен и грешника, изцели крака ми. Не знам защо ме боли десния крак, но те моля, ако това е дископатия, намести дисковете по гръбнака ми и освободи нерва и болката в десния крак да изчезне. В името на Исус, моля те, Господи, за всички мои брати и сестри, които са тук на това място, кой каквато болка има, каквото смущение има в живота си, да бъде изцелен и помилован. Молиме те за Бойка, изцели гениталите и не допускай операция. Помогни, Господи, да бъде възстановена напълно и пазия да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Мили сега от глава на глава, от сърце на сърце и изцелявай ни и възстановявай ни, Господи, молиме ти, души святи, премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, молиме ти, изцели ушите на Елия, ухото, лявото ухо на Елия, лявото ухо на Калина и много други сестри се оплакват и братя, че точно лявото ухо ги атакува този грип. Изцери лявото ухо и изцери и освободи ги от греховете, които са извършили. Дай дух на покаяние и сила да изповядват греховете си, за да бъдат освободени и изцелени. Молиме те, изцелявай, Господи, бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай генитали, изцелявай бъбреци, изцелявай кости, изцелявай стави, изцелявай кожни заболявания, изцелявай психични, нервно-психични отклонения, изцелявай, Господи, и благославяй Твоя народ, слава да бъде името Ти. Молиме Те, помилвай ни, благослови ни, благослови нашите домове, молиме Те за тия наши брата и сестри, които са описани в тия списъци. Ти ги знаеш, около 300 и няколко души и сега нямаме време отново да ги повтаряме, но Ти ги знаеш, те са записани на небето, на Твоя небесен престол и те молиме да ги изцелиш, да ги възстановиш. Ония, които са за благословение, да ги благословиш, които са за изцеление и да ги изцелиш, които са за развързване и освобождаване, да ги развързваш и освободиш от насилието на нечистите духове. Молиме те да благословиш всички наши брати и сестри по църквите, които верно и искрено търсят Твоето име от чисти сърца. Молиме те да благословиш всички свещеници, пастири, учители. Молиме Ти да изцелиш патриарха на България, Господи, изцели го, изцели белия му дроб, изцели го от тая немощ. Молиме Ти да повилваш, Господи, ония наши брати и сестри, които са по болниците легла, които са в болниците. Помилвай ги там, където са, вдигни ги от леглата и цели ги, Господи, слава да бъде името Ти. Благослови, освети и очисти домовете ни и опази домовете ни от магиосници, от гадатели, от антихристи, от лъжехристи, Господи, слава да бъде името Ти. И сега всички заедно желаеме да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме, Господи,
И като се молим и да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твое име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба от нашата съдни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда и в изкушение, но избави нас от лошия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашите съсъждения слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго и Неговия мир и стана човек и бе раснал за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Дух Святаго, Господа, живо вярващия, който царство рода, комуто се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. За всяка болест има причина. Понякога Господ иска да се прослави, понякога обаче Господ иска да напомни на хората, че нещо са сбъркали и трябва да се променят. Така че е хубаво да се изповядат с вяра по мирния договор. И надявам се да има резултат. Но без вяра нищо няма да се случи. Пази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Казах Господу, Ти си Господ мой, моите блага Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята и към Твоите избранници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на ония, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави възлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил, дори и нощем ме учи моята вътрешност. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна. Няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда. Защото Ти не ще оставиш душата ми в ада, и не ще дадеш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота.
Пълна радост е пред твоето лице, блаженство е в твоята десница навеки. Това е псалом номер 15. Бог да ви благослови. Амин. Друг, има ли? Искате ли да направим отричането? Разбира се. И тогава се завърши. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра, идвам при Теб с вяра, че Ти си Божия Син, че Ти си Божия Син, умрял за греховете ни на Голгота на кръста, умрял за греховете ни на Голгота на кръста, и възкръснал за нашето оправдание, и възкръснал за нашето оправдание. Моля Те да ми прости всичко, каквото съгреших с думи, мисли и дела. Моля Те да ми прости всичко, каквото съгреших с думи, мисли и дела и чувства. Съзнателно или несъзнателно? Съзнателно или несъзнателно? Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Почитам моите родители. Почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие, ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, или грехове на мои роднини, унищожи проклятието, унищожи проклятието, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, защото Ти като увисна на Голгота на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако върху мен са изговорени клетви, ако върху мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магиосничества, магиосничества, прокоби, прокоби, унищожи ги, Господи, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, защото е писано за Теб, че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий, дойди, Сине Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в твоята църква. И унищожи делата на дявола в моята църква. Слава да бъде на името Ти. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, че ще унищожиш делата на дявола в твоята църква. Благодарим Ти, Господи, че ще унищожи делата на дявола в моята църква. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичката им гордост. И от всичката им гордост. И от всичките им лъжи. И от всичките им лъжи. И от всичките им ереси. И от всичките им ереси. И не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с Теб, Господи Исусе Христе. И с Твоите свети. И с Твоите свети. С Твоята майка. И с Твоята майка. Света Богородица. Света Богородица. И с всички ангели. И с всички ангели. И за това Те моля. И за това Те моля. Да ме приемеш. Да ме приемеш. Като Твой ученик. Като Твой ученик. Изповядвам.
Вярвам. Че вярвам. Че вярвам. Че ти си Божият агнец. Че ти си Божият агнец. Заклан за греховете на целия свят. Заклан за греховете на целия свят. И аз те приемам. И аз те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И мой личен освободител. И мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. И мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Освободи духа ми от всяко демонично влияние. Освободи духа ми от всяко демонично влияние. И цари тялото и душата ми. И цари тялото и душата ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи, че ме приемаш. Благодаря ти, Господи, че ме приемаш. Благодаря ти, че записваш името ми на небесата. Благодаря ти, че записваш името ми на небесата. И ме правиш гражданин на небесното царство. И ме правиш гражданин на небесното царство. Благодаря ти, Господи. Амин. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алелуя. С църквата на Господ Исус на това място. Амин. В град София. Да, Боже. Цяла България. Благодарим ти за родата и всичко. Сега и до века.